Организаторите са направили така, че да има отличия за всички, но знаете, че винаги има някой най. Ще чуете поред класирането в най-различни категории, но искам да използвам случая, че говоря извън класацията, специално да обърна внимание, специално да поздравя един от клубовете участници в днешния конкурс, който спокойно бих могъл да нарека клуб образец, клуб за подражание, клуб модел, клуб, в който правилно се работи, клуб, който търси себе си и го е намерил, клуб, който трябва да дава пример на останалите конкурси и клубове по страната. Това е клуб Хорце от град Добрич.